да упражняват такава дейност като вторична дейност, но такава дейност, която формира не по-малко от 20% от приходите им от продажби. Тоест, може едно предприятие, което е с основна търговска дейност, да речем 60%, да участва, но трябва да има вторична дейност от сектор С 40%, по която да участва и съответно трябва да се кандидатства, т.е. това, което сме предвидили да правим по проекта, следва да бъде отново насочено към дейност, която попада в сектор С, преработваща промишленост, като отново е посочено, тя може да бъде както основната дейност на кандидата, така и всяка негова вторична дейност, която формира не по-малко от 20% от нетни приходи от продажби, но задължително дейността трябва да бъде в сектор С. Така, сега най-важното на тази схема, нещото, което е фокуса реално на схемата, това са допустимите дейности, като допустимите дейности тук са разделени в 5 категории и задължително трябва да влиза нашата инвестиция, нашата дейност по проекта в поне една от 5 категории, като няма никакъв проблем в това да влиза в повече от една, даже това се насърчава с точки. На първата категория е намаляване на образуването на отпадъци чрез внедряване на технологии, както виждате, повторно използване или рециклиране и последващо влагане суровина на отпадъците, намаляване на количеството образувани отпадъци при производството на единица продукт от дейността, за която е заявена подкрепа, и намаляване на използваните суровини за производство на единица продукт, намаляване на количество или видове броя суровини, с което се постига намаляване на количеството образувани отпадъци при производството на единица продукт. Тоест за какво говорим? Тук, тъй като първата точка смятам, че е доста ясна, но да поставим един акцент и върху вторите 2 точки, т.е. оборудване, което ще ни позволи с по-малко суровина или по-малко видове суровини ние да произвеждаме същото количество продукция, или пък съответно оборудване, което ще ни позволи продукцията, която произвеждаме, да има по-малко брак. Втората категория, за която говорим, е ограничаване използването на пластмасови продукти за еднократна употреба, заместването на пластмасови продукти, включително опаковките, чрез алтернативни продукти, биоразградими, компостируеми и така нататък, намаляване употребата на пластмасата като суровина, елиминиране и ограничаване използването на опаковки от пластмаса или заместване с композитни опаковки. Тоест тук можем да говорим първото и третото условие общо взето са за едно и също нещо, т.е. да закупим оборудване, което ще ни помогне при опаковането на нашата продукция да използваме не еднократни пластмасови опаковки от биоразградими или рециклируеми материали за многократна употреба или биоразградими материали. И втората точка, там пък е съвсем ясно за производствата, които използват самата пластмаса като суровина в производствата си. Там има много различни производства. За пластмаса в производството си да намалят използването на пластмаса, като тя би могла да бъде заместена както с полимерни продукти, нови биоразградими суровини, или да базираме изцяло производството си на друг тип технология, която не разчита на използването на пластмаса за произвеждането на същия продукт. Третата точка, използване на ресурси с биологичен произход чрез внедряване на технологии
за влагане на ресурси с технологичен происход. Тук нещата са доста прости. Всичко, което е базирано на всичко, което е базирано на изкуствени или синтетични суровини, да бъде заменено с биологични такива. Тук можем да говорим както за замяна на фолия с хартия, замяна на пластмаса с керамични или дървени материали. Просто вие много по-добре знаете, в производствата технологиите са много, може да се гледа към най-различни неща, които позволяват влагане на ресурси с биологичен произход в производството. Четвърта точка се отнася до подобряване на стандартите за екологосъобразност на продуктите чрез внедряване на технологии за постигане на съответствие с екологични стандарти. Какво означава това? Съвсем простичко, това означава, че ако имаме даден нов стандарт законодателен, бил той български национален или пък европейски или пък международен, който бихме искали да постигнем, т.е. продуктите ни или услугите ни да задоволяват вече този стандарт и екологичен стандарт, и закупуваме оборудването, което ще ни помогне да постигнем това нещо. Най-простичките примери, които са на дневен ред в момента, са примерно директивата за замяна на опаковките за напитки, т.е. промяната на грамажа на капачките, съответно неотделимите капачки. Това е един пример. Директивата за замяна на тефлона като полимер, замяната му с по-нови биоразградими полимери и други такива стандарти, които се въвеждат, които ще позволят които изискват налагане на конкретни екологични норми и които можете да постигнете във вашето производство. Може да говорим за постигане на задължителен, може да бъде и незадължителен стандарт, но трябва да бъде универсален, признат стандарт или изискване, който да има ясно разписани критерии за постигане, за да можем съответно да кажем, ето ние закупуваме оборудване или софтуер или машини, които ни трябват, за да постигне нашето на производство този стандарт. И последната група възможни дейности, подобряване на енергийната ефективност на продуктите чрез внедряване на технологии за производство на продукти с по-висока енергийна ефективност. Значи, тук е важно да се отбележи, както и разбира се, за абсолютно всички други кръгове от дейности, че тук е много важно да бъде измерима тази промяна, т.е. да можем да докажем, че действително още в рамките на проекта са видни резултатите, чрез които сме постигнали, т.е. какво сме постигнали като резултат, какво е било преди, какво сме постигнали като резултат благодарение на проекта. Така, в допълнение към тези дейности от 1 до 5,
допълним с допълнителни дейности, за въвеждане на други видове модели за кръгова икономика, като пак допълнително въвеждане на алтернативни суровини или на рециклируеми суровини или на елиминиране на необходимостта от опаковки. Не е задължително да имаме такава допълнителна дейност, но тя може да бъде въведена като едно допълнение към някои от тези основни 5 категории дейности. Съвсем накратко, основните предимства, защо сме се събрали, защо си говорим за тази схема, какво я прави по-добра от другите неща, защото в момента, всички знаете, бяха отворени сесии на различни програми, още предстоят да се отговорят. Какви са предимствата конкретно тук на кръговата икономика? Първо, това е, тъй като програмата е част от плана за възстановяване и устойчивост, това е една от програмите, където се отвориха възможността да кандидатстват и големите предприятия. Въпреки по-ниския размер на безвъзмездната помощ, това е една възможност за големите предприятия от сектор С да участват с възможност за инвестиции. Другото голямо предимство на тази програма е значителният бюджет на програмата. Тези 180 милиона лева представляват доста добра база за такава, нека да го кажем, по-нишова програма, особено като се комбинира това с следващото предимство, участието на сектор С. През тази година и миналата бяха обявени доста програми, които са така по-широко отворени към предприятия от доста повече сектори, което естествено води до по-голяма конкуренция, повече размиване на програмата. Тази програма е конкретно фокусирана към производствените предприятия и позволява действително да се конкурират предприятията, които имат нужда от реални производствени инвестиции, неща, които ще помогнат на производствата да въведат кръгови модели, т.е. по-стеснения обхват позволява пък на предприятията, които наистина имат нужда и действително могат да въведат кръгов модел, да имат доста по-голям шанс да го направят. Другото голямо предимство наистина е тази допустимост за участие за вторичен кит на предприятието. Казвам го от гледна точка на това. Дори предприятието да е с основна производствена дейност, то може да има вторична дейност, която иска да развие или която е по-подходяща за въвеждане на кръгов модел. Т.е. тук са ни дали възможност да направим инвестиции в вторичната си дейност и включително пък ако самото предприятие, основната дейност не е производствена, но все пак има и производствена дейност. Комбинациите между търговска и производствена дейност в България са много често срещани. Все пак предприятието да може да участва. И не на последно място бих искал да посоча начина, методологията за оценка по процедурата. Една доста, така да кажа, обективна методология, за разлика от много процедури с неясни размити показатели, особено по COVID схемите и такива критерии като ред на подаване на проектното предложение. Тук имаме хубава процедура с ясно разписани критерии за оценка, базирани на финансовите показатели на предприятието, т.е. можем с доста голяма точност да определим какви ще бъдат нашите точки в зависимост от показателите. Реално погледнато от 70 точки 60 са базирани на финансовите показатели, съществуващи
на предприятието. 5 точки имаме, които идват от това в колко от тези видове допустими дейности сме решили да развиваме или да инвестираме и съответно съответствието на бюджета на проекта с разписването на проекта с инвестицията. Но като цяло това е една схема с добро, обективно оценяване, където можем да преценим точките си, шанса си и не позволява двусмислие при оценката на проектите, което винаги е предимство. Мисля, че това е достатъчно като въведение за програмата. Сега искам просто да предоставя повече време, да зададете конкретни въпроси, коментари. Просто насърчавам да стане дискусия. Ако имате неясноти, нека да можем да отговорим на вашите въпроси. Ако ще можем и да се допитваме и до презентацията, тя ще ви бъде разпратена след това и по имейл, разбира се, въпреки че надявам се всички имате необходимата информация, но така или иначе на разположение съм за въпроси и вече колегата Петър Кондев ще поеме модерирането. Заповядайте. Здравейте отново. Аз ще да предложа, ако искате, ако някой има въпрос, директно може да се адмютне и да ти го зададе, Боби, така че ти ще можеш да завържеш някаква дискусия с тях. Да, моля, заповядайте, който има въпрос. Здравейте! Радвам се да се видим отново и да се чуем. Антон Гичев от TextLife. Здравей! Преди бяхме Хуманита, една част от нас, след това се преструктурирахме и сега проекта за разделно събиране на текстил е в TextLife, в TextLife ООД. Аз понеже гледам, че никой няма някакви конкретни въпроси за момента или още ги формулират останалите. Дали е удобно въпрос специално за нашата дейност, дали някъде, защото ми е трудно да преценя дали някъде ще можем да се включим или за модернизация на самите контейнери за разделно събиране на текстил, така че да бъдат дигитализирани примерно и да имаме по-малко пробег на превозните средства, да получаваме информация от контейнерите, дигитална, доколко са запълнени с текстил. Ако си спомняте, това са контейнерите с български червен кръст, които са на много места в градовете. Като едната концепция да бъдат дигитализирани и да могат да пробега на превозните средства да е по-малко, съответно въглеродния отпечатък и вредните емисии да са по-малки, ако може да кажем, че това е някакъв производствен ресурс в нашата дейност по разделно събиране на текстил. И дали според вас имаме някаква възможност по тази програма да участваме пълноценно? Значи, по принцип водихме тази дискусия, между другото, много благодаря за интересния въпрос, водихме тази дискусия с колегите и наистина не виждаме защо да не можем да разглеждаме включително въглеродните емисии като един вид отпадък, който
нали, който фирмите генерират при производството си, като намаляването на емисиите, нали, естествено може да бъде разгледано и като намаляване на отпадък. В такъв смисъл можем да кажем, че вашата идея попада директно в приложното поле на първата дейност, намаляване на образуването за отпадъци. Сега тук вече конкретно може да се обсъди като технология какво може да се включи, тъй като по програмата е заложено следното ограничение, че софтуера не може да, нали, закупуването на софтуер, инвестициите в нематериални дълготрайни активи не могат да надвишават 50% от стойността на проекта. Тоест трябва да търсим някаква комбинация между софтуер и хардуер, но така или иначе така от това, което помня за контейнерите и за другите неща, така или иначе при вас ще има такава една комбинация, така че със сигурност бихме могли да разглеждаме това нещо. И оттам нататък да отговоря на вашия въпрос, много е важно тук за програмата, когато говорим и за намаляването на отпадъци, можем ли да говорим, т.е. тъй като вие се занимавате с събирането на текстила, но след това следващата стъпка, неговата употреба, от кого смисъл преработката самата, от кой се осъществява? Ние имахме инвестиция в най-голямото предприятие за сортиране на текстил, която не беше успешна обаче. И в момента текстила го предаваме на такива специализирани външни предприятия, които сортират и след това оттам нататък вече това, което е годно за употреба, се изнася за страни от третия свят. Това, което не е годно за употреба по първоначално предназначение, се насочва към съответното предприятие за съответния вид рециклиране на текстил. Ами ето тук, примерно, тъй като по програмата може да се работи в партньорство, казвам конкретно във вашия случай, може да се разгледа, ако можете да работите с една от сортиращите компании като партньор, като съответно, нали, тук е голямото предимство на това, че могат да участват, нали, съответно и големи предприятия, вече зависимост от това с каква компания си партнирате, но можем да го разгледаме това от гледна точка на възможностите за партньорство, т.е. вие се занимавате с самата дейност по събиране, т.е. рециклиране, събирането на този отпадък, съответно вашия партньор вече се занимава с дейността по оползотворяването му, реално. Така че това е една възможност, която можем да разгледаме. Ами това е много интересна хипотезата за въглеродните емисии като отпадък от производството и за възможността за кандидатстване в група, които ще ги обмислиме. Последствие ще се задълбочиме в такъв случай септември месец, ще трябва да го заделиме. Значи просто съветвам, помислете, защото във вашия случай със сигурност смятам, че проектното предложение просто като възможния проект би бил, така да се каже, много по-добре във вашия случай би бил подплатен, ако говорим за работа в партньорство. Тогава смятам, че действително може да има една възможност за участие по програмата. Ще се консултирам с колегите от сортиращите предприятия, да видим те какви възможности имат. Там малко тази колаборация, разбира се, ще усложни, разбира се, процеса, но ще се опитам с тях да постигнем някакъв положителен резултат. Аз съм в отпуск утре и други ден, но понеделник съм на линия и ще се чуем пак. Да ангажирам повече аудиторията с нас. Благодаря много за въпроса. Благодаря за изчерпателния отговор.
Да, това е. Значи искам да обърна внимание на всички, тъй като имахме наистина тази дискусия и с едно голямо предприятие. Четахме така доста подробно насоките, включително и въпроси ще бъдат зададени на управляващия орган, но за мен лично това е един много добър пример. Емисиите съставляват не малка част от отпадъците на предприятията, нали, и намаляването им съвпада с целта на програмата, така че може да се мисли много в тази посока. Чудесно, напълно има резон. Благодаря още веднъж. Да. Мерси и здраве до другата седмица. Други въпроси, моля. Надявам се, ето видяхте, не е страшно, стараем се да отговорим на въпросите. Наистина предлага интересни възможности програмата. Може да се мисли за различни видове оборудване, комбинация с софтуер вече, конкретно да си говорим за казуси, които ви интересуват. Така, виждам въпрос от чата. Основната дейност на фирмата е производство на кабели, като вторична дейност е производството и сглобяване на дървени барабани, които представляват опаковка, върху която се навива кабела. Точно така. Може ли да се кандидатства за закупуване на машини, устройства за сглобяване на барабаните, цел подобряване на качеството и съответно възможност за многократна употреба на опаковката? Да, това е една много добра идея. Мисля, че е напълно съвпада с дейностите, които са описани и в дейност 1 и в дейност 6, т.е. дори самата опаковка, която ние използваме да не е направена от пластмаса, ние намаляваме ресурса, намаляваме един отпадък, тъй като преминаваме от еднократни опаковки на многократно ползваеми опаковки, т.е. правим нещо, което ще ни позволи да намалим вложените суровини в производство на опаковки. Смятам, че това е съвсем така. Смятам, че това е една дейност, която би могла да представлява обект на програмата. Следващи въпроси? Въпроси по отношение на допустимост на самите възможности за кандидатстване, на критериите за оценка, ако имате някакви въпроси или неща, които там не са станали ясни. Значи, както коментирахме, критериите за оценка са така доста обективни, доста ясно са. Сега единственото нещо, доколко самите критерии за оценка така
отговарят на програмата, но така или иначе ясни са, видни са, може всеки да ги изчисли. Ние също ще го правим. Ако имате там по тях някакви въпроси или по самата допустимост. Да, значи, извинявам се, въпрос отново чата. Закупуване на съоръжения за разделяне на компоненти на получените при производство отпадъците с цел част от тях да бъдат оползотворени. Да, разбира се, точно това е от първа дейност подготовка за повторно ползване или рециклиране или други дейности за преработка на отпадъците от производствена дейност. Тоест, всякакъв вид разделители, дробилки, мелници, всякакво вид оборудване, което центрофуги, които разделят примерно отпадъци, масла, разредители, бои, такива неща, всякакъв вид такова оборудване, което ни помога да си подготвим този брак, така че той да бъде отново използван като суровина или поне част от него, ще бъде допустимо за закупуване по програмата. Тъй като водихме дискусии преди няколко дни с колегите, тук влизат, нали, както си говорихме, бетонови, нали, може да става дума за бетонови отпадъци, както казах, за течни, за бои, масла, различни видове безири, неща, зависимост, нали, от дейността на предприятието, всякакъв тип отпадък, производствен брак, който би могъл да бъде рециклиран и част от него оползотворена по някакъв начин, можем да действаме за неговото оползотворяване. Някакви други въпроси, ако имате? Трябва ли според вас оползотворяването да става във фирмата генерирала отпадъка или дори когато се предава на друга фирма? По принцип, насоките са по-специфични за това. Идеята е или фирмата сама да оползотворява отпадъка, или както говорихме в началото с господин Гичев, да го оползотворява партньор, с който заедно участват по проекта. Тоест, идеята е наистина да бъде затворено, нали, така се казва и програмата кръгова икономика, т.е. да бъде затворено при нас или в партньора при нас и партньора, с който си партнираме, да бъде затворено оползотворяването на тези на брака или съответно суровините и така нататък.
Само да спомена още едно нещо за подходящото за закупуване оборудване. Както знаете, в момента на кандидатстване ние подаваме индикативни оферти по отношение на оборудването, което ще закупуваме, но така или иначе самия избор трябва да бъде направен след подаване на проектното предложение, т.е. ние ще заложим просто индикативната оферта ще бъде използвана за залагане на някакви минимални показатели. Така или иначе, да, както винаги, пазар се променя, нещата се променят. След това ще има възможности за промяна на това, възможности за промяна и на доставчик или за модификация, за купуване на по-добро оборудване от това, което сме заложили първоначално. Още един въпрос от чата. Здравейте, ние сме фирма Skit 3315 и искаме да кандидатстваме за машини, с които ще се постигне по-малко брак. Машините обаче са разположени в различни кораборемонтни заводи. Нашите служители работят в чужбина. Можем ли да участваме при такава ситуация? Вижте, значи по програмата няма ограничение за това на колко обекта ще бъдат разположено оборудването, което ще се използва. И да, оборудването може да бъде мобилно, т.е. то да бъде използвано на конкретни ваши обекти, конкретни ваши клиенти. Идеята е обаче оборудването, което използвате, т.е. вие да преработвате ваши суровини и съответно ваш брак да преработвате. Т.е. не просто да сте преработвател на нещо за някой друг, а действително, примерно при вашата дейност, както казвате за корабостроителници, т.е. вие сте поели някакъв договор за извършване на дейност, при изпълнението на място имате отпадък, който вие си преработвате там на място и съответно после можете да го рециклирате, да го вкарате за други ваши нужди. Няма да има проблем това, че това ще бъде извършвано на различни обекти. Що се отнася до изпълнението в чужбина, тук ограничението е, че оборудването не може да напуска страни от Европейския съюз. Други въпроси, ако имате във връзка с стандартите, във връзка с намаляването на използване на пластмасови продукти, нещо.
Искам само да напомня, отново казахме го и в началото, но крайният срок за кандидатстване по програмата е 3 октомври. Така сравнително нали, скоро ще дойде този крайен срок за кандидатстване. Имаме все още време да работим по програмата, но така или иначе хубаво е да се започне да работим по-навреме. Както казах и в началото, смятам, че като това е добра процедура, привлекателна от гледна на точка, че сравнително все пак по-нишова процедура, но за сметка на това, нали, сериозните производства, т.е. харесвам и комбинацията от програма, която има ясна цел и ясни критерии, съответно наистина е ограничена до сектора, който най-много може да се възползва в нея, т.е. действително тук ще говорим за реална конкуренция на проектни предложения, но от друга страна смятам, че тук възможността за одобряване на проектно предложение наистина е доста висока спрямо други програми, които се обявиха последно, и смятам, че програмата дава възможност за сериозна инвестиция. Сега нали, чуха се, нали, така аргументи, да, 50% безвъзмездна помощ, но общо взето това ще е стандарта и от тук нататък. За тези от вас, които не знаят, процедурите по плана за възстановяване и устойчивост по принцип са заложени с този праг, но виждаме, че той започва да се появява общо взето на много места и при другите оперативни програми, които ще излизат тази година. Така че смятам, че една такава така да го кажа, добре оформена, добре формализирана програма и то с така хубави и ясни обективни критерии за оценка, наистина си заслужава кандидатстването. Окей, ако давам последна възможност за въпроси, ако имате някакви въпроси, с удоволствие ще отговоря. Както казах, ще ви бъде изпратена информацията, презентацията от вебинара, ако имате някакви последни неща, които искате да попитате. В такъв случай благодаря на всички, които решиха да гледат. Благодаря на задалите въпроси. Смятам, че все пак се появиха няколко интересни неща. Разбира се, всяка програма има своите специфики, всяка има своите особености, но виждате, че тук, ако мислим в посока на тези 5 основни дейности, има доста интересни възможности по програмата. Има бюджет, разполагам, доста голям. Имаме възможност да работим успешно по тази програма. Пожелавам успех на всички, които са решили да кандидатстват и разбира се, оставаме и аз и колегите на разположение и в бъдеще да отговаряме на въпроси и да ви даваме повече информация, да работим заедно за успешни проекти по програмата. Благодаря много на всички отново и пожелавам на всички приятна работа и приятен ден.